кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Мълчуганите от детските градини в община Сандански не спортуваха заедно и отбелязаха Деня на българския спорт. За 11-та поредна година детска градина 1 юни организира детски спортен турнир «Бързи, смели, сръчни» под надслов «Спортувай с приятели». Разнообразни и интересни бяха игрите, подготвени от ръководството на детското заведение. Част от тях пред нас представи госпожа Величка Костова, учител в детска градина 1 юни. 11-ти поред, бързи, смели, сръчни, под мотото спортуваме с приятели. Поканени са всички детски градини от община Сандански. Подготвили сме различни игри, забавни. Искаме децата да се забавляват, да са пъргави, да бъдат честни, защото спорта ни учи на дисциплина и на честност. Пожелавам на всички да им е много забавно, да се чувстват много добре и се надяваме да ги зарадваме с нашите игри. В кои така спортни дисциплини сте подготвили игрите днес? Ами те включват цялата физическа култура. Имаме тротинетки, които са едни от любимите спортни уреди на децата. Ще скачаме с чували. Имаме конуси, които, разбира се, зигзаг, подскачане с два крака. Просто различни елементи от спортните дейности. Откриването на състезанието започна с посрещането на знамето на детска градина 1 юни и олимпийският огън. Специален поздрав за добре дошли пък отправиха мажоретките от група Калинки. За да оценява децата и тяхното представяне, бе поканено компетентно жури, включващо изявени спортисти от Сандански и спортни деятели. В състава му бяха Ивелин Терзийски, Никола Тимов, Божидар Граматиков, Вентислав Айдарски и Михаил Кръстев. След всяко състезание те даваха своята оценка на отборите според тяхното общо представяне – бързина, екипност и спортен дух. А накрая, заедно с кмета на община Сандански Атанас Стоянов, наградиха и участниците. Всички деца получиха и индивидуални медали, отборни грамоти и спортни уреди за игра. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.